Днес бързо, лесно, вкусно. Росен приготвя пуешки бучета с зимни зеленчуци и деликатен аромат на цитруси. Аз, Стефани, има необичайна идея за шоколадова торта. Започваме. Останете с нас. Скъпи приятели, днес ще направя една много лесна и вкусна рецепта. Главен участник ще бъде пуешкото. Вчера купих едни страхотни пуешки бутчета. Много вкусни, продават се навсякъде. Доста хора не си ги купуват, защото не знаят как да ги изготвят. Много лесно е. Във фурната, овкусени, с зеленчуци, с масълце, с някоя ароматна билка. Стават идеални. Просто трябва да ги печете с едно 30-40 минути повече, отколкото печете пилешките бутчета. И така, ще ги комбинирам с едно овкусено масло и малко цитруси, за да стане месото още по-ароматно, малко подправки и зеленчуци. В случая като типичен зимен зеленчук. Малко прас, червен лук и моркови. Ще има лека сладост, ще има аромат, ще има масло. Въобще рецепта, която е подходяща за почти всички възрасти. Затова първото нещо е да си направя овкусеното масло. Размекнал съм си една бучка масло на стайна температура, за да мога да я смеся със следните неща. Първо в хаванчето слагам зрънца пипер, черен пипер или пипер меланж, какъвто имате под ръка, морска сол, която ще ми е достатъчна, за да дам нужната соленост на цялото това ястие, а слагам морска, за да мога много по-лесно да стрия нещата в хаванчето, които слагам. Билки. Тук ще комбинирам много малко розмарин, слагам един стрък розмарин и 2-3 стръка прясна мащерка, защото ако сложа равни количества, със сигурност розмарина би доминирал. Въобще тази комбинация от масло, розмарин и мащерка е подходящо не само за пуешко месо, не само за бели меса, ами е подходяща и за червени, за говеждо, за дивеч. Също така и за риба. Това е един от, бих казал, най-лесните начини да направите овкусено масло, и то, когато стриете подправките и корите на цитрусите, всички тези и цитруси и подправки ще пуснат етеричните си масла и по най-добрия начин, най-качествено ще овкусите както и месото, така и цялото ястие, всичките зеленчуци. Мащерка, розмарин, зърна пипер и едра сол. Сега ми остава да сложа кората на един лимон и на един портокал. Само външната, най-ярка и ароматна част на кората. Хубаво е да бъдат настъргани, не че не можете да вземете с белачка или с нож външната част и да я стриете тук, но по този начин със сигурност ще се получи най-добре със рендето. Ето така. Слагам ги в хаванчето, след което стривам добре всичко и когато направя една гъста смес, ще добавя и размекнатото масло. Ето виждате какво се получи. Максимално
естрито всичко, след което едни 40-50 грама масло биха били достатъчни. Смесвам всичко. Ето го и него. Това масло, какво хае само, можете да си го оформите във вид на саламче и да го приберете в хладилника. Издържа доста време. Може да се вкара и в фризера. И в момента, в който ви потрябва, вадите, режете едни тънки филийки и овкусявате месо, зеленчуци, каквото си пожелаете. Можете да го вкарате под кожата на птицата, както ще направя и аз след малко. Захващам се с зеленчуците. Един стрък праз, вижте как го нарязвам. Ето по този начин получават се много красиви парчета, по-едри, защото всичко ще се готви поне час, час и 20 минути от тук насетне. Затова е хубаво зеленчуците да бъдат нарязани по-наедро. Ето по този начин, след което взимам и няколко моркова, нарязвам ги по същия начин на такива парчета, които от едната си страна са тънки, а от другата по-дебели. Получава се наистина много красиво. Когато нарежете на такива форми морковите, спокойно можете дори за по-изискано ястие да ги замените, да замените бейби морковите, които са на много по-висока цена. Също така онези, които са пресните моркови с зелената част, те са също на висока цена. И когато искаме да направим нещо по-красиво, можем и нормалния морков, нарязвайки го по този начин, да изглежда много, много добре. Всичките тези зеленчуци са леко сладки. Напуйката, на пуешкото месо, му отива сладост. Затова цитрусите също ще допринесат до голяма степен. Ще имаме различни аромати, ще имаме леко карамелизирани зеленчуци. Въобще лесна, бърза и вкусна рецепта, която слагате общо взето всичко в един съд и готвите във фурната, но разбира се, има едни трикчета, които ще ги видите в днешния епизод. Наливам в загрята тавичка малко зехтин, казвам малко, да запържам морковите. Иначе мазнината като цяло ще дойде от овкусеното масло. Първоначално слагам морковите леко да ги парна, да ги запържа, да им придам вкус и цвят. Ще сложа след малко и лука и праза, но тях няма да ги бъркам, защото ще се разпаднат. Всичко ще се раздроби. По този начин нарязани изглеждат много красиви и искам максимално да запазят целостта си. Ето така лекичко. След което слагам вътре червения лук. Правя ето така. Вижте колко красиво изглежда, пъстро. Слагам и праза. След което спирам котлона, този керамичен съд има достатъчно акумулирана топлина. Затварям капака и в рамките на 5-6 минути всичко ще омекне до известна степен. Аз ще си приготвя месото. Имам овкусено масло, имам и такива две бутчета. Едно бутче
е идеално за една порция, даже ако когато купувате плъшки бучета, за една порция можете спокойно да изберете и малко по-дребни бучета, ако има, защото в повечето случаи са по-големи. Цената им все още бих казал, че е добра. Вчера аз ги купих на 7 лева килограма, което мисля, че е добра цена. Както са нарязани, много лесно можете да отделите кожата и да сложите нужното количество масло под нея. По този начин месото много добре ще се овкуси от всякъде. Няма да прегори маслото и ароматите ще влязат точно там, където трябва. По този начин със сигурност ще имаме не само вкусна кожичка, ами и месото много добре ще се овкуси, защото когато имаме плътно прилепнала кожа по птицата и я овкусим само отвън, много случаи да, кожичката е изключително вкусна, но месото не толкова. По този начин бъдете сигурни, че ще имате прекрасно овкусено месо, тъй като ще се готви и поне час, час и нещо във фурната. Този метод на овкусяване е изключително подходящ именно за плъшкото, защото то е малко по-сухо месо. Въпреки, че има мазнинка, в сравнение с промишлените пилета, няма какво да се лъжим, по-сухичко е и е хубаво, когато готвим дълго време, пуйка да използваме именно бучета, защото ако готвим по този начин плъшко филе, то ще бъде прекалено сухо. По този начин абсолютно достатъчно, някъде около 30-40 грама овкусено масло, заедно с подправките, разбира се. По същия начин овкусявам и другото бутче. С такъв тип масло можете да си овкусите цяло пиле, можете да си овкусите цяла пуйка, можете да овкусите цяла патица, вкарвайки под кожата или части от тях, разбира се. Няма как да сгрешите. Вкуса ще бъде наистина впечатляващ. И тук леко са поомекнали нещата. Вижте за каква красота става въпрос. Не случайно не съм слагал никакви подправки, с изключение на малко зехтин. Тук при плъшкото има всичко нужно. В процеса на готвене тази мазнинка хем ще овкуси месото, хем ще попадне при зеленчуците и ще овкуси и тях достатъчно. С аромат на цитрус, с аромат на пресни билки, има достатъчно количество сол, може малко солчица да се добави отстрани. Другото нещо, което ще сложа, за да стане още по-цветно, вкусно и ароматно, е част от портокала. Махнал съм му най-външния слой на кората, но правя ето така, на половин портокал и целите парченца отстрани, навсякъде, те ще омекнат, ще дадат още една сладост и цитрусов момент и ще стане наистина невероятно вкусно. Отгоре и по-скоро на зеленчуците още мъничко сол. Вкарвам го във фурната на 200 градуса първите 20-30 минути, след което ще го извадя, леко ще разбъркам зеленчуците, за да може вече да поемат масло и бульон от месото. Намалявам фурната и пека още един час. Значи, първият половин час 200 градуса, следващият един час на около 170 градуса. Това, което можете да сложите, е много малко
бульон, било то зеленчуков, било то пилешки, какъвто имате, може, разбира се, и малко водичка. Аз слагам не повече от 100 мл. Затварям и влиза във формата. И час и нещо по-късно, вижте за каква красота става въпрос, уважаеми зрители. Месото се е размазало. Последните 10 минутки махнах капака, за да мога леко да го запека, но то, когато готвите в такъв съд, хем се задушава първоначално, хем след това започва деликатно да се запича. Виждат се зеленийките и подправките под кожата, които сложих. Маслото е овкусило всичко. А зеленчуците? Зеленчуците са уникални. Слагам от тях ето така. Мисля, че е достатъчно. Днес ви приготвих пуешко бурче, печено с овкусено масло и зеленчуци, малко цитруси, масълце. Въобще бърза, лесна и вкусна рецепта. Това е от мен. Гледайте ни и следващия път. Довиждане! Сладкар, всичките мои приятели и близки от семейството очакват от мен винаги да правя тортата, когато има повод. Да ви кажа честно, малко съм изморена и ще ви обясня защо. Всеки път питам каква да е тортата и те отговарят шоколадова. Да, обаче на мен ми омръзва и ние същи шоколадови торти. И затова днес ще ви покажа моята любима рецепта за една малко по-странна и по-интересна и една идея по-здравословна шоколадова торта. Тя е безглутенова и основната тайна съставка в нея именно киноата. Много често, когато кажем киноа, с една насмешка гледаме, нали, баба все, киноа е яла и чия. Да, но всъщност в тази рецепта тя играе ролята на спояващ агент и онова, което ще направи кейка именно със структурата на брауни. Аз съм си сварила киноата предварително. Това е вариво, което не отнема много време за да бъде приготвено. Дори да е разварена, няма проблеми, защото ние ще я блендираме. Да ви кажа честно, никак не е странно да влагаме варива в десерти, става все по-популярно, особено ако искаме да направим безглутенови такива. Първата стъпка към направата на тортата е именно кейка, който ще прережем след това на 2 отделни блата или на 3, както на нас ни харесва. Използвам прясно мляко. Слагам 4 яйца, всичките течни съставки ще направя на хубава каша, след което ще смеся с останалите сухи. Добавям и киноата вътре и блендирам до гладка паста. Знаете, че киноата има свойството на набъбва, когато се вари. На мен ми трябват около 200 грама сварена, което се равнява на 5-6 супени лъжици сурова. Оставям течните съставки настрани и ще разтопя малко масло. В тази рецепта, естествено, за да получим хубав влажен кейк, ни трябва някакъв вид мазнина. Аз съм избрала именно масло, защото комбинацията от шоколад и масло е много характерна, много популярна. Това, което трябва да направим, е да го стопим без да го прегаряме. Вие бихте могли да ползвате дори кокосово масло, защото накрая ще имаме една такава нотка, но ще ви издам по-късно тайната за нея. Оставям маслото леко да се охлади, защото не бива да го интегрирам към яйцата горещо. През това време ще ви кажа какви са сухите съставки. На мястото на брашното използваме какао, което също сгъстява по абсолютно същия начин. Имаме бак пулвер и сода. И двете съставки едновременно, защото искам да постигна блат, който е една идея по-висок, за да мога да го прережа. Захар, разбира се.
Разбърквам ги да се смесят, след което наливам течните. Оставям за секундичка и продължавам с течните съставки. Маслото вече е достигнало стайна температура, затова не ми пречи вече да го добавя. Наливам течната смес при сухите, разбърквам добре и ще ви покажа коя е формата, в която съм избрала да пека. Абсолютно класическа. Сместа е готова. Това е формата, в която аз съм избрала да пека, защото все пак говорим за кейк, торта. Вие можете да го направите и дори в най-обикновена тава. Наливам във формата, приготвила съм фурната на 170 градуса. Винаги, когато печем без готенови сладкиши, имайте предвид, че печем по-дълго време на по-ниски градуси. А и все пак ние целим да направим един малко по-висок блат, затова може би времето за печене ще е около 40-45 минути. Докато се пече блата, ще приготвим един ганаш, който ще бъде малко по-нестандартен и малко по-интересен. Ганашът, който ще приготвя, абсолютно по-класическа рецепта, по-скоро класически начин на приготвяне, но тайната съставка, която аз ще прибавя, вместо със сметана, ще го направя с кокосово мляко, за да го направя още по-нежен и по-лек този десерт. Ние сме свикнали обикновено да загряваме сметаната и да заливаме шоколада, но този път аз ще изсипа шоколада директно в касеролата и през цялото време ще бъркам и ще внимавам той да не загори. Начина, по който ще гарнирам тортата накрая, като избия ганажа, когато е студен, което ще направи неговата структура малко по-пухкава и ще придаде допълнителен обем. Кейкът от киноа изглежда страхотно, ганажа от кокосово мляко и шоколад е стегнат и споменах по-рано, че ще го избия с миксер, за да му придам повече въздушност и да вдигнем обема мъничко. Забелязвате как крема започва да побелява. Не прекалявайте обаче с разбъркването, за да не пресечете сметаната. Продължавам с сглобяването на тортата. Внимаваме как прерязваме кейка. За тези от вас, които не се чувстват сигурни, може да го оставят и така и просто да намажат отгоре като глазура. Тъй като е много влажен, трябва много леко, без да натискаме, да извадим 2 или 3 блата. Този тип торта няма да има нужда от напояване, защото вече го повторих няколко пъти. Самия блат е достатъчно влажен. Отделям настрани горния. Слагам малко количество от ганаша в средата, за да не натежи. Тази торта е от този тип, които са по-домашни, което също е една много характерна и чаровна част от сладкарството. Разнасям навсякъде. Похлупвам с горната част и измазвам тортата отстрани. Слагам част от ганаша отгоре. Не е нужно да е равномерно. И така тези десерти са чаровни. Сигурна съм и че е много вкусна, но ще оставя да се уверите сами след мъничко. Тортата е измазана, много е семпла като визия, но пък като вкусове е много интересна. Направихме ганаш с кокосово мляко и именно заради това ще завърша с натурални кокосови стърготини по ръбчето. Изглежда чудесно, все още е зима, кокоса винаги имитира сняг, когато правим десерти. Ето
Ето така изглежда днешната торта, безглутенова, с киноа, шоколадова, много различна. Съветвам ви наистина да изпробвате тази рецепта вкъщи. Много е лесна и е много интересна. До скоро и до нови срещи! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.